Телевизията е част от ежедневието ни почти един век. Тя ни заобикаля навсякъде. Новини, злободневни предавания, публицистика, документални филми, сериали и живи предавания. Например, любопитен факт е, че голяма част от хората по света гледат телевизия основно заради живите предавания, посветени на спорта. Като първенци са футбола, във всичките му разновидности и Формула 1. След появата на комерциализацията на интернет обаче, телевизията стана още по-достъпна от всякога. Ако до този момент трябваше да си купуваме специално телевизор, на който да гледаме телевизия, то днес телевизията можем да гледаме онлайн, дори върху таблета или смартфона си. За много от нас, които сме нати с технологиите, стартирането на телевизия върху мобилната ни джаджа е нещо съвсем лесно. Но има и доста хора, за които това е труден и отнемащ много време процес, който не винаги води до положителен резултат. В това видеоревю ще се опитаме стъпка по стъпка да ви обясним как да пуснете телевизия на таблета или смартфона си. Преди това обаче ще ви зададем един любопитен въпрос. Знаете ли какво означава и откъде произлиза понятието TV? Ще ви подскажем, въпросът е леко подвеждащ. Отговорът малко по-късно в ревюто ни. Преди години имаше таблети и смартфони с вградени TV-тунери и грузновати сгъваеми антени, които изкачаха от корпуса им. Телевизията, която днес гледаме върху преносимите си смарт-устройства, вече е предимно онлайн. Тоест, за да стартирате, трябва да имате достъп до интернет. Вариантите за това са два – по-ограничаващият ни като периметър чрез Wi-Fi и на почти цялата територия на България с помощта на 3G интернет. Какво ни трябва? На първо място взимаме мобилно смарт-устройство. Избрали сме 7-инчовият Revofon K870. Защото ни предоставя едновременно двата споменати преди малко вида на интернет връзка. Вече сте стартирали в аблета си. След което трябва да влезнете в Google Play Store, където ще изтеглите нужното ни приложение. В отделно видеоревю сме разяснили всичко за Play Store. Линк към видеото можете да видите в текста по-долу. Ето че вече сме в магазина за Android приложения. Ще ви покажем няколко произволни безплатни предложения, които свалихме и тествахме за вас. Nova Play е безплатно приложение на самата нова телевизия. То е от този тип, локализиращи се само върху видео на една медия. Характерното при него е, че освен телевизия на живо, можете да гледате записи на любимите си предавания, да паузирате, превъртате или пък да гледате историята на всяко едно от тях. BooMedia TV е приложение с голям асортимент от телевизионни канали, било то локални, български или чужди. За съжаление, както всички други общообхватни приложения за телевизия, и това има един сериозен проблем. Често изчезващи и появяващи се канали. Тестовете ни показват, че при българските също се явяват проблеми. BGCN TV е малко старо приложение, което през 2012 година можеше да се похвали, че е едно от най-добрите, които дори работят гладко при слаб интернет. 2 години по-късно обаче нещата стоят по коренно различен начин. Малко безплатни и непостоянни канали, за сметка на платеният премиум пакет. Bulgaria TV е съвсем ново и максимално опростено приложение, което тестваме само от няколко дни. Има малко канали, но пък повечето от тях са активни. Също малко, но работещи канали има OHVU TV, Bulgaria. Тук любопитен момент е, че имате възможност да режете кадри или лесно да определяте резолюцията с директен бърз бутон. BG Online TV може да се похвали с много голям асортимент от телевизии. За съжаление, голяма част от тях са неработещи. Тук отбелязваме и наличието на един много дразнещ момент при онлайн телевизиите. Безбройните реклами, които конкретно при BG Online TV са малко повече, отколкото би ни се искало. А сега ще отговорим на любопитният въпрос, който ви зададохме по-рано. TV всъщност е абревиатура на телевизия. Произходът на тази дума комбинира два езика – гръцки – теле, което означава далече, и латински – визио, което пък значи гледка, или обобщено – далечна гледка.